Ей, здравейте, мамори, парвани! Часът е 8:20! Леле, колко време не съм бил буден преди 11 часа. Ма трябва, пия лекарство в 8 часа и това се буда. А сега... Глюкофенце! Това не са колко ярко на тези гирлиана. Да, пия лекарство вече от нощи и... И! Ще пия кафенце. Което много странно пука, ако чуете. Взема обличите, чуете как пука. Нека супер странно пука, като го сложа в гореща вода, не знам. Днес кафе Трифено не го прави това, но пък Яков се е много вкусен. Така доста освежаващо ми идва. Просто... Но обикновено кафе да си направя с кафеварката много неприятно ми става, защото явно съм за високо кръвно. И като пия някакво такова нормали домашно кафе направено, ми е боли глава се. И това не ми е някакво кеско. Но тия кафенцата е... Те не съдържат много кофеин и така нататък и е по-добре с тях. Като джасна е нормално, всяко второ пиене е нормално и бувата ни бунти брутално просто. Само някой е използва за наковални да прави мечове. Брутално е. Но да, вижте това готина чашка имам. Някаква мацка на плаш и някакъв пич, който лети над нея, гледа с бинокъл и перката му най-странното е, че от задника излиза. Перката му излиза от задника. Най-нимай. О, здравейте, мамари, пардон, как сте? Едно бях на пазар, сега е 4 часа. След половин час ще правя стрим, защото ми е скучно. И все още оздравявам и се лекувам. Надявам се четвъртък, петък вече да съм напълно добре. Вече сега ще направя кафенце. 3-1 Якобс. Много яко. Хубава вирява водичка ще си стопля. Моята секси чашка. Котката ми още е разгледана. Мацо! Гъзи се по цял ден. Мацо! Котките са шантови животни, братче. Да. Не знам, че оседнах на земята, но... Като костенурка е, загледам се. Айде кафенцето, кафенце. Far away, the misty mountains call, to dungeons deep, and caverns old. We must away, a break of day, to find a pale, enchanted gold. Така, сега ще направя кафенцето, ще... Хова да го пия. О, здравейте, мамари падавани, как сте? 11 без 15 и до сега догледах филма с Лея Хоббит, с сестра ми. На Full HD, честно ви кажа, е по-готино от на 3D на кино, като го гледах декември месец. Не знам, просто е по-готино.
на 3 да не мога да виждате всичките детайли, някакво размазано, блюд те отчита, тук си много готино, си го пуснеш, страшно качество, всичко мога да видиш. И така, нямам търпение за втората част на Хоббит. Тада, все още съм болен. Днеска към... Колко беше? Към 7-8 си мерих температурата. Пак имам така температура вечер. 37, 37, 1, 2, 3. Не е приятно да си болен. Ще го си го казвам за 45 000 път, но това е, лекувам се. Лекарствата са ми тук, взимам си ги, когато трябва. И така. Надявам се този блог да ви е харесал, да не ви е бил ужасяващо скучен. Ще видите и чуете утре, 6 март. А до тогава, нека си е добър с вас и лека нощ.